Тя не знае какво да прави. Чакай. Те му взмахат цицката, той сега си намери място. Вие какво става? Борба за оцеляване. Вие всяко става. Солно човек. Най-сумно. Чува човек. Виждаш как смачи това по-не. Ще му изтръкнат очите. Едното спи, другото смуче. Да опуснеш този клип Красо на лило, хора, се виж къде е смуче, няма да цицката. Сега ще Няма, направи трябва рана. Трябваше на камерата, не в нас. Това е вече не няма. Може вече ще има чиновтенце, да? Тенце и зъбченца. Тя е надрана. Гледай за какво става. Ай, Хасър! Ай, заклипайте. Това били, къде са беше тук, когато избутаха чата. Ама вярвам, че така беше къде. Той си знае мястото къде е. Разката сама. Тягай от това. Той не може да Не съм на е. твоето място.